През 90-те години на миналия век топ-моделът Линда Еванджелиста не ставаше от леглото за по-малко от $10 000 на ден. Черната пантера Наоми Кембъл непрестанно увеличаваше банковата си сметка, Синди Кроуфорд и Клаудия Шифър се превърнаха в звезди и бяха манна небесна за светските хроникьори. И на простичкия въпрос с какво се занимаваха всичките, отговорът е също толкова простичък – с мода. Добър вечер, уважаеми дами и господа, аз съм Тони Рапонска и за мен е удоволствие тази вечер да бъда вашият гид в запазената територия на модата. Заедно ще проследим второто дефиле в рамките на Big 8 – балканското изложение за мода и текстил. Наслаждавайте се, модата е емоция. Стартираме с фирма Кадифе. Фирма Кадифе, съсредоточена върху качеството на продуктите си и удоволствието на клиента. Фирмата създаде ново голямо предприятие, съобразено с всички международни изисквания за условия на труд и съвременен технологичен процес. Разполага с модерна техника и високо квалифициран персонал. Кадифе създаде собствена линия от спортно-елегантни облекла, които можете да откриете в верига от магазини в столицата. За да се запознаете по-подробно с дейността на Кадифе, заповядайте на щанд А4, зала 3 на балканското изложение за облекло и текстил. Фирма Кадифе. That we felt in the time we were dreaming. Show me now, feel it now. Na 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 yeah. Na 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 na. Quiero ir los besos de tus labios y sentir junto a ti como tu propio camino. Na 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 yeah. Na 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 na. In the past we used to be together.
competencia.